Здравейте хора, това ще е клип празни опаковки за месец юли. Да се започваме с продуктите за лице, които са най-много. За почистване на грим използвам тези кърпички на Makeup of Agiva за проблемна кожа. Тези бяха сестрата от Лавандула. Показвала съм ги, знаете, че ги харесвам. Този месец реших да изпробвам няколко вида маски. Първата е на Балея, синята, чакайте с какво беше, за лице, така, с маска за лице Мъртво море. Ами да ви кажа, не ми хареса, щипеше ми тази маска и не вършеше никаква работа, нито при почистване, нито при нещата, които обещава отзад на етикета. Не ми хареса и не бих си я купила повече. Следващата маска е на Pure Derm. Тази е много интересна маска, която като изсъхне от кожата и се отлепва. Харесваме маската за дълбоко почистване с нар. Единственото нещо, което не ми хареса е, че ми стигна само за веднъж. Докато следващата маска на Pure Derm с кал от Мъртво море, тя ми стигна за 5 пъти. Много хубава маска, почистваше си перфектно лицето. И определено бих се я закупила отново. Следващото нещо са тези бебешки мокри кърпички на фирмата Линди. С алоe вера и витамин Е. Харесаха ми, много хубаво миришат. Използвам ги понякога за махане на грим, за почистване на телефон или ако щете бюрото. За всичко вършат работа тези мокри кърпички. Салицилов спирт, 1%, с него се почиствам лицето, когато имам възпалени пъпки. Изпробвах нова розова вода, тази е на Nature of Agiva. Доста съм доволна от нея и ако не лъже състава, пише, че както виждате само от Rose Damascena Flower Aqua. Това, че има само една съставка е много добре. И ми се отрази супер на лицето, така че ще продължавам да си я купувам. Един крем на здраве, лека формула с цинков оксид. Не съм го използвала целия, но просто му свърши срока на годност и вътре се пресече. Така че трябва да си взема нов. Хареса ми, използвам го вечер върху възпалени пъпки. И така 2-3 дни пъпките ми минават. Козихром капки за очи 4%. Използвам лещи, преди слагането на контактни лещи използвам тези капки. Следващото нещо е на Балея тези лентички за отстраняване на черни точки. Вътре бяха 3, но за цената си не ми харесаха. Хубаво маха черни точки, но 3 бяха за... не се спомням колко, между 3-4 лева. Не бих си го купила отново. Този месец, като да използвах тези лентички за махане на черни точки, използвала съм 3 от тези на Pure Derm, много слаба работа. Махат едва 1/3 от черните ми точки. Няма да си ги закупя повече никога. Тампони за грим на две марки, My Face и Softino, с пеперутката, които са. Тези си ги взимам от Била, тези си ги взимам от Lidl. Тези не ги харесвам, казах ви защо. Извинявам се пак за самолета. Но тук просто са на 5 минути и няма как да снимам. Къде беше? Да, тези са ето памук 60%, полиестер микрофибър 20% и полиестер 20%. А като обърнете тези, ето ги, даже и са повече бройки, 120 бройки, 100% памук, което си е супер. И ще гледам да си купувам от тези от Lidl. Тези кърпички на Палома, те са сухи кърпи, в тази кутия бяха. Най-добрите кърпички в кутия, които съм ползвала, защото са двупластови. Използвам ги понеже имам сенна хрема.
Тези са 100% целулоза. Та ако ги срещнете, заслужават си, а и много красива самата опаковка. Последното нещо за лице най-сетне е това разочарование на Виши, на Нормадерм. Това е, как се нарича? Серум против пъпки, но на мен изобщо не ми действа, само дето накарах баща ми да даде 20 там 3-4 лева или колко беше. Единственото, което прави е, има един такъв метален накрайник. Чакай да го отворя. Така. Изтисква се от продукта и се слага върху пъпката. И това, което прави е... той запечатва и не може да изсуши хубаво, но просто се запечатва и когато се разтъркате лицето, става нещо като кир. Така че този продукт няма никаква полза. Преминаваме към орална хигиена. Реших да се взема тази вода на уста на DMM Don't to Dent. Sensitive нещо си. Да, за чувствителни зъби и венци. И тази вода за уста, между другото, не ми лючи. Даже сладни. И бих си я взела отново. Плюс това е цели 500 мл. Този парфюм на марката L. Той вече съвсем се е разглобил. Единственото нещо, единствената причина, по която го изхвърлям, е тази, че от топлото време се топи и от тази част, както виждате, е станало захарно. Другото парфюмче е тестерче на парфюма Sea by Chloe. Уникално мирише, но самият парфюм е някъде над 100 лева, така че ще се остана само с добрите впечатления от тестера. Другото нещо за ръце, измивен гел, т.е. антибактериален гел на Victoria Beauty с кокос и лайм. Мирис мисля, че беше на кокос и лайм, надали има такова нещо вътре. Доста ми хареса, бих си го взела отново. Единственото нещо за коса е този шампуан на Хотел Ол. Бях в София в Хотел Калипсо и там даваха такива шампуанчета и душгелчета. Този шампуан доста ми хареса. Също и душгел. Аз не съм много претенциозна към душгелове. Като заговорихме за душгел, ето го този грамадния на DAV, който е 500, който е 500 мл. Това е с макадамия, мисля. Това, докато го използвам, просто мина почти година. Повече няма да се го взема, защото вече ми е писна от неговата миризма. Следващото нещо е на Garnier Amble Solar Golden Protect слънцезащитен фактор 20. Този лосьон доста ми хареса, защото като се намажете и блести на слънцето и да, наистина предпазва. Хубав е. Това на Икаров, това масло против целулит. Това е още със старата опаковка. Вече ги смениха са в едни белички. Доста ми харесва. И действително с масажни движения, ако го нанасяте, там 2-3 пъти седмично, наистина помага за намаляване на целулита. Останаха тази пиличка на Буржуа. Уж беше стъклена, но вече е доста стара и изобщо не ми върши работа. Този лак на H&M мисля, че беше. Цвят не знам дали има. Цвета му е дарит. Вече, както виждате, е празен и няма повече в него. Този лак на Flormar беше бял. Аз го разредих, за да стане такъв. Аз му сложих някакви цветове, за да стане такъв. Но и той вече се е развалил. И този на Flormar също се е развалил и изтекал срок на годност. И така. Това бяха използваните ми продукти за месец юли. Благодаря ви, че гледахте. Особено съм много щастлива, че предното такова видео за празно кошче имаше над 1000 гледания, което си е голямо постижение за моя малък канал. Благодаря ви още веднъж и до следващия път. Чао, чао!